Здравейте хора! В днешното видео ще ви покажа парфюма на Ариана Гранде, но освен това има и бонус с боди крем на Ариана Гранде отново. Ако се чудите за кой парфюм говоря за ето този парфюм. Както знаете, мисля, че повечето от вас или всички знаят коя е Ариана Гранде, млада певица на 20 няколко години. И реших да се поръчам от един сайт този парфюм. Беше в ето тази кутия. Ето как изглежда парфюма, кутията. Тук отгоре пише Sweet Like Candy, така се казва парфюма, by Ариана Гранде. Отзади ето го надписи. Предполагам, че ще е много сладникъв парфюма. Ще ухае на бомбони, захарен памук и да, така, отварям го. Сега ще ми отнеме време да го отворям. Той е бил доста дълбок. Виждате ли нещо? Не. Добре. Ето това е, хора. Ето това представлява. Ето го парфюма с пухчето. Ето го и крема, за който ви говорих. Нека да вземем парфюма, ще започна от него. Хора, щупило се, това запуха. Ето тук се е щупило, не знам дали се вижда, не се фокусира добре. А това тук е с някаква закачалчица, не знам какво е това точно. И сега трябва да е без пуха. Така изглежда на външния вид, така когато се поръчвате от сайтове. Все пак идва през куриери. Така са нещата, дори да го щупиш, не са виновни те, дори и те да се щупили. Макар че не ми се вярва да е щупено, защото беше... Не ми се вярва да е щупено от... когато ги пращат в града, в който живее, защото беше много пакован и така че според мен те са го таковали, но както да бъде. Ето го, без пуха, с пуха. Така да го отворим, нямам търпение. Не е това, което очаквах. Мислех, че ще е ухай на бомбони. Все пак пише Sweet Like Candy и... Не, просто... Сигурното се мислите, че парфюма има мирис на маршмело, бомбони, сладкиши. Не, хора, има мирис на обикновен женски дезодорант или парфюм. И също няма мирис на бомбони. Съвсем малък мирис, който прибавя мириса като изцяло, но в... Изобщо няма мирис на сладки бомбони, маршмело, кекщета, торти. Майка ми не би сложила някакъв парфюм, който има такива неща, които сега изброих. А майка ми има точно почти същия аромат. Но все пак ще го ползвам, защото забравих да кажа, комплектът е 50 лева. Доставката ми беше 5 лева, 55. И нека да пробваме ето този крем. Както виждате, той е Sweet Like Candy отново. by Ариана Гранде, боди нещо си, не знам, пише на италиански. Боди Осион пише, да. Учила съм италиански заради това. Сега ще видим какъв е цвета. Предполагам, че ще е бялно. Да, е бяло е. Ще си сложа малко.
Добавя абсолютно същия аромат като на парфюма. Нищо различно няма. Също така, това мисля не е парфюм, това е тоалетна вода според мен, защото когато го пръснах на ръката си, беше леко воднисто такова. По принцип, оригиналните парфюми трябва да са като нещо като спрей, не знам как да обясня. Просто не полепва така и не тича като вода. Просто пръскаш и си готов. А тук в туалетната вода пръскаш, трябва да го разтриеш, защото е като вода. И аз мисля, че е точно същото. Скъсан пух. Така че не знам за 50 лева дали се заслужава. Не съм сигурна. Не ми се вярва да е с фалшификата, защото тук пише, че от USA. Не знам, сега ще ви покажа. Не се вижда, знам, не може да фокусира много добре. Ето тук може да видите как пише USA. За тези, които не знаеш, това е America Tomatoes in USA. Как изглежда? Ето го. Също така, Body Lotion и разни неща, не съм ги чела. Ето ви близо парфюма, както виждате, да, без пух е. Той е ръбест, много е интересно когато го пипам, защото ми е много удобен, един такъв интересен. Тук пише Ариана Гранде, ето тук отстрани. Ето това, за това говоря тук, където се скъса. Виждате ли го? Ето го пуха, за който ви говорих, който едва ли ще го закача, защото тук, както виждате, има закачалчици, ще го сложа на някоя чанта или портмоне, ще видим. Оценка не знам колко бих дала. Мисля, че хубав е, бил го използвала, харесва ми долу-горе. Единственото, което не ми харесва е, че пише Sweet Like Candy. За тези, които не знаят какво е това означава сладък като бомбони. Повярвайте ми, хора, не е сладък като бомбони, няма нищо общо с бомбони. Но ако оригинален този парфюм за 50 лева е много добре заедно с ето този Body Lotion. Защото доколкото знам на Ариана Гранде този парфюм е 70-80 лева, но те са мисля, че по повече милилитра, а моя е малката разпаковка милилитра, мисля, че са падащ 30 милилитра и сигурно за това не е чак толкова скъп. Та относно лосиона за Ариана Гранде не знаех, че има такъв лосион. Да, но ако е фалшификат, 50 лева се отиват на вятъра. Защото ви казах, ако това е тоалетна вода, няма повече от 15 лева е долу-горе. Крема, щом това е фалшификат и това ще е фалшификат, така че единственото, което ме успокоя вече пише тук, че е Made in USA и да, общо взето това е. Та не с това видео да ви хареса, до нови срещи, обичам ви, чао!